Малко и това разбира. Той, чуш ли сега? Добре. Всичко гери. Спирай, мушка и удри тогава. Разбираш, не му давай с кръпата да дърви. Няма да се. Чули, само ли нямаш? Как се ти? Чули? Апа! Чули ме? Айде, виж, дай бол. Той, чуш ли бе? И като се, и като скъси дистанцията, сложиме хубаво. Той е боксерч. Като скъси дистанцията, му даваш право да работи. Отдалече с крегата. Айде, ставай. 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 Чуваш ли ме? Обърни се. Лана се. Лагумата. Гумичка. Гумичка. Горе.